Всяка минута в океаните попада количество пластмаса, равно на един камион с отпадъци. Годишно изхвърляме над 300 милиона тона пластмаса, половината от която е за еднократна употреба. Но най-страшното – микропластмасите, невидимият враг, който попада в храната, водата и дори в телата ни. Учени откриха микропластмаси в човешка кръв, бебешка пъпна кръв и дори в плацентата. Тези невидими частици могат да влияят на хормоните ни, здравето ни и бъдещето на планетата. Ние сме част от проблема. Всеки ден използваме пластмасови опаковки, синтетични дрехи, козметика с микропластмаси. Те попадат в реките, моретата и в нашата храна, но има начин да променим това. Малките промени водят до големи резултати. Как можем да помогнем? Избягвайте пластмасовите бутилки и вместо това може да използвате многократни такива. Не използвайте нановите продукти от всички супермаркети, а може да замените с многократни, които са платнени. И също така перете по-малко синтетични дрехи и използвайте филтри за перане, които улавят микрофибрите. Избирайте козметика без микропластмаси и четете етикетите. Науката вече предлага решения. Нови материали като биопласт, масови водорасли и гъби заменят вредните пластмасови опаковки. Филтри за микропластмаси вече се използват в перални машини и фабрики. Компании по света разработват дрехи от естествени влакна, които не замърсяват водата. Време е да поемем отговорност. Споделете този клип, информирайте приятелите си и бъдете промяната. Всеки малък жест има значение. Заедно може да спасим нашата планета. Избери бъдеще без пластмасово замърсяване. Започни днес.